Bulgarian Fighters и днес играем на Outlast. Епизод 2, колкото знам. Айде. Отново сме под леглото от последния път. Айде. Та мишка много бързо. По-леко е. Ще водите им да наблъска така е. Изрод. Виж ли това? Чайте малко да не мога звука, че май не се чувам като дам. Тая пълмишка сапа е много бавна. Малко лагва. Какъв си ти, урод? Дъхш ли ми се, бе? А? Ти щупа и другата част на главата, а? С порожняк. Това е някакво ненормално. Вижте, що го уби, бе. Вижте го гузно, може, че го убил. Било е доста брутална вечер. Мара, продължаваме. Вижте, бе. Иска да ни убият? Тя да се веда в нещо. Дъхаш ли ми се, споръжен? Дай да кажа, че днешния епизод ще е малко по-късно. Това не ми харесва никой и го трябва да правя газяне. Ало, споръжене! Ето не е тук, бе. О. Не скоро време трябва да приключвам, понеже стане 100 часа. Утре първа смяна и... Как? Да, напоследък не съм качвал ключите, понеже няма никакво време абсолютно. Това не е добре. Бия на кухо. Да. И нямам абсолютно никакво време. Скоро смятам да качвам на аниматор Турбича. На... Такова на... GTA може да не знам. Трябва да снимам... Това не ми се чува, но това простия. И на лот в най-скоро време. Може да. Очевидни причини. Тук имам бритерия. Това е много прилично. Апа. Да не са ми мокри краката, защото шляпа така. Ти не си нормален, бе. Ти ще говориш с стената, бе? Батигрофлик. Не стигнахме до тази част на играта. Вече знам къде се намираме. Опа. Ще тръгнахме тук. Тук са ще ни гонят. Опа. Пича го побива, не бе. Не ста тръба, бе. Да. Ти си ми приятел. Задай ме на спринт, дай. Лаги, скачай. Скачай, бе. Дай. Давай. Удари го с въртника. Може да успея. Успехме да се измъкнем от този издрот. Отвъд! Грозна работа. Някой си изхвърлил червата тук.
Просто си изпразнил червата. Много. Няма никой. Ето се е видял, че трябва така или иначе да го минем. Така или иначе този извирк ще ни гони. Да, това напълно прилично. Много съм сигурен, че сега като отворим и тук някъде вече ще ни чака изрода. Неба на стопалката. Айде бе, буклук. Да, тук, добре. Опа. Какво правите, момчета? Да видим. Това ли е прозорец? Тъндудам. Инструментите. Да. Изнасяме се. Колкото помня, първо беше на тук, това не може да се отвори. Иска кейборд. Кейкарт глупости, аз почвам да говоря. Не. Шит. Ето какво прави тумбака с хората. О, как върши кръста бахтерката. Виж като чешма. Видяхте ли? Еде. Ето и кейкартата. Ето къде да му скровам така. Що така зацепва, още не мога да разбера. Така, да, доколкото помня. Тук ще видим пишока, трябва да влезнем. Тук да ни окъпе дъжда едно хубаво. Си измокрим. Добре, че те са кьорови, че иначе. Ох, Боже Господи! Скарах си ангелите. То от сянката ми. А тук ги измъчват. Шит. Съркерки! Ще отблизо в изрод. Ето това. Опа, аз тук дойдох. Затваряй се. На някойто може да сигнализираме с тази врата, ако идва някой. Да, опаш. Колкото помня, ето тук вече тумбака ще избуши джама. И ще се качим по тази шахта. Дебел. Не, дебелото момченце. Не. Катери си. Че оня дебело идва и ще ми откине главата. Или хора, с най-скоро не смятам да свършим с епизода. Грозна работа. Да, хора, това ще е от този епизод. Се завали под легото.
Благодаря, че бяхте с мен. Това не го доста така, чисто малко ръждах. Да, благодаря, че бяхте с мен. Абонирайте се, коментирайте, лайквайте клипа и до скоро.